Здравейте, драги приятели! Аз съм Илиян Маринов от forsales.bg и днес ви нося една доста екстравагантна RC количка с дистанционно, която смятам, че ще ви е интересна. Нека видим интрото и да започваме. Не веднъж сме правили ревюта на всякакви колички, но тази е малко по-различна от останалите. Може би забелязвате защо. Може би забелязвате странните колела и гуми. Да, малко е странна. Сега ще видим защо, как, какво прави и така нататък. Но първо исках да ви кажа, че предварително изредих батерията, защото си поиграх малко с нея вчера. И да си призная, поиграх си. Но това, което ще ви впечатли и причината, при която ние сложих предварително батерията, е да ви покажа размера на батерията. В смисъл, това е колкото една най-нормална 2x батерия. Нямам обяснение как работи с такава батерия и издържа толкова, но го прави. Което пък е хубаво. Това, което трябва да направим е, след като заредим батерията, препоръчвам ви да я заредите преди да използвате играчката за първи път. Това, което трябва да направим е просто да свържем батерията, да я сложим и да сложим къде отиде капачето. Ето го. И разбира се да сложим болчето, за да не се отвори капачето в някакъв странен момент. Също можем да направим и с дистанционното. Той използва две батерии 2x. Мъничко е, компактно е, така че не го мислете, но ви препоръчвам също да му сложите болчето, за да не му загубите капачето в даден момент. Окей, сега сме вече наистина готови да тестваме самата количка. Първото нещо, което ще ви направи впечатление е, че тя изглежда внушително. Второто нещо е, че ако я натиснем, взема съвсем различна позиция, със съвсем друг характер, така да се каже. Трябва да ви кажа от самото начало, че това не е количка, която е предназначена за високи скорости или нещо такова, а по-скоро за екстравагантни движения. И тъй като времето навън е отвратително и мокро и вали, няма как да ви я покажем реално в действие на широко пространство, но ще се опитам да бъда максимално детайлен, било то и на самата маса. Добре. Включваме количката от копчето, което имаме отдолу. Тя вече работи. Тук имаме дистанционно и нека ви покажа защо тези колела изглеждат по този начин. Затова. На практика тази количка може да се движи като рак. Като рак? Да, може да се движи по диагонал, напред надясно, напред наляво, назад надясно, назад наляво, надясно, наляво и естествено напред и назад. Нека ви покажа. Може и напред, да. Друго готино нещо. Разбира се, заради този вид колела, това, което може да прави е интересни завъртания. За малко и да оплескам нещата. Ако я натиснем просто надолу, взема тази позиция, пак си работи. Виждате, че когато й даваме да се движи по диагонал, реално се завъртат двете противоположни колела. Предно ляво и задно дясно или предно дясно и задно ляво. Ако обаче кажем се движи настрани, да речем надясно, тогава се движат в някакви странни противоположни посоки и създават това движение. Просто няма наистина достатъчно място, за да ви демонстрирам нормалното й действие. Виждате за какво става въпрос. Тези малки ролери по самите колела са от гума, но малко по-твърда гума. Това е причината да се чува така, когато е на масата, но при на асфалт или някакво такова място, реално ще има доста добър грип. Нямам представа в какви ситуации можем да я пробваме. Реално бих я пробвал, но наистина много кофти времето навън. Затова просто мога да ви я покажа по този начин. Двата режима на работа, по-легналия и по-изправения, променят малко поведението й. В смисъл такъв, когато се движи в различните посоки, движението е малко по-различно, но според зависи от ситуацията можем да го използваме. Както виждате, скоростта й не е особено висока. Както ви казах в самото начало, тази количка не е направена с цел да се състезавате с нея, а да се забавлявате
заради начина, по който работи. Или пък като мен. Заребено е, интересно е. Това, което мога да допълня като интересен факт е, че долната част и всичко това, което е толкова масивно, всъщност е направено от пластмаса, за да бъде леко, но горната част, това, което е в златист цвят, всъщност е метал, за да бъде здраво, защото е повече от логично да пада, да се обръща, да я джаскате в някакви странни места, така че е от метал. Реално най-тежката част е тук долу, защото тук са реално моторите и това й дава всъщност огромна стабилност. Най-вече защото тежестта и е центъра на тежестта и е много наниско. Отвътре има интересен детайл, има двама пилоти, шофьори, които... между другото, пропуснах да ви кажа, можете да свалите примерно само задната част или само предната част, за да я предадете малко по-агресивен и интересен вид. Можете да го направите обратно. И какво ли още не. Искам малко свикване с дистанционното, защото трябва да бъдем честни. Това не е най-стандартното дистанционно, тъй като да, по принцип имаме напред-назад, наляво и надясно, но в този случай имаме и доста други опции, като например диагоналите и страничното движение. Не бях предвидил да правим такъв тип тестове, но количката работи перфектно. Шефе, без да искам беше, честно. Готина е, забавна е, но както ви казах, за още веднъж казвам, не очаквайте супер висока скорост. Показвали сме ви колички, които са супер бързи. Показвали сме ви колички, които са супер проходими. Други, които са супер мощни. Интересното при тази количка е начина, по който може да се движи. Разбира се, тя не става за трева, за пръсти и такива неща, по-скоро за асфалт и сравнително гладки повърхности, за да може да се движи правилно чрез тези ролери, които има на колелата си. Така че имайте това предвид, не е за абсолютен офроуд, както някои други, които сме ви показвали. Просто има много специфична публика, така да се каже, на която ще им хареса този тип количка. В смисъл, супер странно е, може да се движи буквално настрани. Драги приятели, това беше количката, която исках да ви покажа днес. Интересна е, заребена е, готин дизайн. Всяко едно от колелата, между другото, разбира се, пропуснах да спомена, че има абсолютно отделно задвижване. Логично е, иначе как ще прави тези движения. Абсолютно отделно задвижване си има и независимо едно от друго. Така че, яката работа, заребено е. Аз всъщност направих това видео по-дълго отколкото трябваше, защото просто ми се играе, но вие докато аз си играя, можете да влезете в нашия вебсайт forsales.bg и още по-лесно, ако кликнете на линка, който ви оставям в описанието на това видео, можете да отидете директно там, където е количката, в конкретната страница и да разгледате всякакви технически характеристики. Батерията издържа доста, не знам как го правят тези китайци, но с тази малка батерийка всъщност можете да си играете доста време. Разгледайте в нашия вебсайт и също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, кликвайки върху червеното лого на forsales.bg и след това задължително върху камбанката, за да получите известие при всяко едно ново видео, което ние качваме. Аз съм Юлиан Маринов, ще се видим съвсем скоро в следващото видео и до нови срещи!